Да, то ти трябваше да направиш през цялото време. Ти. Аз съм спал, Аз ми зарежда се. waiting for partner. Какво правим са? Аз защо нямам магии? Цъкни Б, избираш си. Къде да слагам Слагай аз? тук такива трапове на стените. Не. Добре, как ти да. Да, тук сложи на коса. Може ли още пак за още на коса? Не. Добре. Пускам ги. Пускай ги. Аз да отивам се бия с тях. Ами... То ти трябва да дойдеш в моята страна, те почват тук. Цъкни Г. А аз ли трябва да се нават? Бати силното аудио, бе, брат. Брат, защо паузна, бе? Заби ми играта. На тебе ли та пауза, бе? Да. What? Той е пак баш кооп. Всичко, което направи един, направи другия. А те верно са така е. С дясно колко стреляш някакви гранати, брат. О, тук е някакъв гига. Гига не га. Направо, брат. Пусат ли? В момента май сме на норма, аз преди малко играх на изи, брат. Че тези тук не са трудни, бе. Нека стои. Че тази игра е интересна, Марци. Това е капаниче направо. Това е лепка ще по земята, имаш ли? И още един трап. После. Аз сложих тия шипове, ама тия... О, взех някакъв. Някакво нещо. Те са 4 уева тук на първо. Аз от картата моля да падна, Да, умираш. Добре, че каза, че. Но ще разпалне. Добре. Брат, са тия гиганти, бе. О, нали знаеш мишката ми, че няколко пъти така копчета някой път. Да. Да, си копче направо го изкърти преди малко, брат. Падна. Ама имаш някаква като мана ли? Какво е това? Той е на дясното копче, защото не е безкрайно. Аха. Брат, това беше безкрайно. Минава някакъв. Как сме го изпуснали, бе? Чакай малко, бе. Идвам. Не, аз го убих. Добре. Аз да слагам ли такива гадости? Ето. Служи една такава и то пък ти няма шипове. Нямам шипове. Ето тук служи едно такова да я стреля. Колко? Имаш ли още 450? Имам още 700. Служи тук едно такова още. Готово. Бай, дай. Ооо! Много бързо се пуснаха. Това аз тъкна и път видео. После с черепите си купуваш магии и ти записа колко кила имаш на всеки герой. Той е друг герой, така ли?
Ами, той можеш да си береш момиче или момче. Ага. Да. Парля дясно копче, брат, че... Те с нещо почнаха да минават обаче. Не. Ми виж, че умряха. Охо, 15 килстрик. О, котю. Май той беше, да. Браво, бе. Езо. Виктория. 4 часа е половина. Да, 4 часа е половина. Те, Спелбук. О, уепън. О, Да, Не, може да купувам Weapon. не. Вина ли ти гир? Вече имам трапове, да. О, имам барели. С 3 парчейс. Не, те не го искам. Какво е това? Coin Forge. Drop more coins. Това е хубаво. Купих едно на име Coin Forge. Той ще е добро. Аре, аз съм готов. Ready. Натискам Ready. Waiting for other player. Това е много яка игра. Да, аз пърчейснах нещо, чакай само много.